за титлата Царица Роза. При мен са Жана Колева, Даниела Мишева и Радостина Гачева. Здравейте, момичета! Здравейте! Как сте? Добре, добре. Притеснявате ли се? Малко. Нормално. Си винаги има. Спокойно. Свиквайте за конкурса, трябва да го елиминирате. Ще се постараем. Бихте ли се представили на нашите зрители или малко повече за себе си да разкажете? Казвам се Жана Колева. Уча в Слова издаха Хартин първи. От начална възраст, още от малка, съм живяла в принцип на село. Но след това живота ми доста претърпя обрат. И трябваше да се преместя тук в Казанлък. Да. Още от първи клас уча в Антим и там се занимавам с народно пеене. По-късно се записах и на поп и джаз пеене. Също се занимавах доста време с него, но наскоро прекратих заниманията си поради претоварен график. В общи линии това е. Да. Как да го разбираме? Ами, долу-горе, още не съм казала всичко. Добре. Ти какво би ни споделила за себе си? Бих споделила за себе си. Моите имена вече са ясни. Даниела Мишева се казвам. Аз също уча от първи клас в Соят Захранчин първи в музикалната паралелка с народно пеене. И с това се занимавам още от първи клас. Моето ранно детство е живяно в село Ясеново, след което на 12 годишна възраст се преместих тук в Казанлък с майка ми и сестра ми. И оттам нататък съм си тук вече. Занимавам се главно с народното пеене от училище и обичам да спортувам, да се разхождам, да прекарвам времето с приятели. И това е общо взето, с което се занимавам в момента. Благодаря ти, Радостина. Аз съм Радостина Стоянова Гачева, на 19 години съм от професионална гимназия по лека промишленост и туризъм. Там съм с профил Организация на туризма и свободното време. Аз от 4-5 клас се занимавам с лека атлетика, по-специално хвърляне на диск. Няколкократна шампионка в България, вице-шампионка и обичам да прекарам спълно си време на стадиона, да го прекарам с приятели и това е общо. Благодаря. Как решихте да се запишете да участвате в този конкурс? Аз ли да започна? Да. Ами, в принцип в нашето училище се проведе конкурс и аз проявих интерес и се записах на него. Там ме кандидатираха и реших да участвам в конкурса, защото имам една възможност и мисля, че всяко момиче, което има, трябва да се възползва от нея. Благодаря ти. Според мен този шанс се дава веднъж в живота и точно момента настъпи за нас. И след конкурса, който се проведе в училище, този вътрешен конкурс, бях избрана от училище, така че реших, че трябва да се запиша за Царица Роза. И така. Ти се озова тук. Да, и се озовах тук. Да, аз също съм на мнение, че този шанс наистина се пада един път в живота, защото един път сме абитуриенти, няма втори шанс. И затова наистина момичетата, които им предстои да бъдат абитуриентки, нека да се пробва, защото наистина всичко е много забавно, много добри приятелства се завързват. Всичко е, организацията е уникална. Няма просто думи, за да го опиша. Защо смятате, че точно вие сте подходящи да спечелите титлата? Аз лично мисля, че съм подходяща, защото мога да представя извън България нашата страна и също нашия град, което мисля, че най-важно. Как да я представила? С това, че нашите
граждани са приветливи, усмихнати и обичат традициите си. Тачат ги изключително много. И също това, че розата е един символ, който е уникален по себе си. Мисля, че съм достойна кандидатка за короната и бих представила нашия град и не само нашия град, нашата държава с всички културни ценности и обичаи и традиции, които имаме, защото те няма ги никъде другаде. А те са просто уникални и мисля, че достойно бих ги представила дори навън. Радостина ти? Аз мисля, че трябва да стана Царица Роза, защото наистина трябва обичаите и туризма в Казанлък да бъдат развити, но трябва първо някой да отиде и да покаже не само красота, но и да запознае и да заинтересува хората с това в Казанлък и в България и да се отвори по-голям интерес към другите държави и да почнат да посещават България като една много добра дестинация за развиване на туризма. И мисля, че наистина има какво да се види в България и трябва да го видят хората. Ами, ако не спечелите тази титул, с какво възнамерявате да се занимавате с напред в живота? Живота с или без титлата няма никакво значение. Важно е, че участието, самото участие е наистина важно, защото участвал ли си, ти вече се чувстваш победител. Това е едно доста голямо предизвикателство. Да се запишеш, да участваш и, нали, дай Боже да спечелиш, но това не е най-важното. Аз също съм съгласна с Жана, че това не е най-важното да спечелиш. Важно е участието, важна е тръпката и самото изживяване от този конкурс. А дали ще спечелим или не, живота така или иначе ще се тече и ние ще продължим да учим или работим. Така че се радвам, че сме тук. Да, аз мисля, че наистина титлата не е едно от най-важното, защото на тези 20 момичета, дори да не стане, нали, 19 от тях няма да станат, но никой не може да им отнеме красотата и чара, нито една от тях. И мисля, че абсолютно всички заслужават. Между другото ще ми е доста трудно, защото всеки притежава по-своему някакво красиво качество в себе си. И аз мисля да продължа да уча след конкурса, нали? Да се взема кандидат студентските изпити и да влезна да уча това, което искам. А това е туризъм. Кои според вас са вашите най-добри качества? Моите най-добри качества, едно от тях е добротата, искреността, възпитанието, което са ми дали родителите. Според мен, моето най-добро качество е това, че съм позитивен човек, винаги съм с усмивка, искрена съм, смятам се за добър приятел и съм целеустремена. Според мен това са най-добрите ми качества. А според теб, кои са твоите най-добри качества? Може би моето най-добро качество е, че съм амбициозен човек и винаги, когато има конкурс в града или някъде другаде, аз винаги съм записана и винаги участвам. В принцип, музикални конкурси говоря, защото главно с това се занимавам. И печелиш. И да, и печеля. Това е наистина хубаво. Много се радвам на наградите, които получавам. Защото това е една благодарност на труда, който си положил. Напред с музика ли смяташ да се занимаваш? Мисля да комбинирам музиката и друго, защото искам да се занимавам също с педагогика. Искам да следвам начална педагогика с предучилищна. Защото мисля, че развитието на децата ни, на българските деца е важно. Вашите планове за бъдеще какви са? Аз имам шансове за реализация в чужбина, така че все още се чудя дали да оставам тук или да замина. И все още не съм го решила. Конкретни предложения ли имаш? Да, имам предложение да замина при майка ми, но също така искам да уча тук. Но все още не съм решила точно какво. Имаш време на бързо.
Да. Целият живот е пред теб. Радостина, ти какво ще споделиш? Аз мисля да се занимавам с туризъм. 5 години учих туризъм в професионална гимназия по лека промишленост с туризъм. И доста ми е интересно и искам да продължи развитието наистина на туризма в България, защото, пак се повтарям, има доста какво да се види в България. Какво, например, би препоръчала на хората да видят в България, в Казанлък? Добре, в Казанлък, примерно, бих им препоръчала да дойдат и да посетят историческия музей, една от гробниците, Казанлъшката гробница, която е под закрилата на ЮНЕСКО. И също така има доста други гробници, които са доста интересни, като Струша и Свидица. Те са също много интересни. В България има изключително много красиви кътчета, за които те са доста, ако трябва да изберем, например, трябва да отидете да видите изключително чудните мостове в Родопите, някои от пещерите, като Дяволско гърло, Ягодинската пещера. Ти ходила ли си? Да. Посещавала ли си всичките? Да, посещавала съм ги. Имаме практики от училище, които на доста места сме посетили в България. Наистина има доста какво да се види. Ако не бяха практиките, ти би ли проявила интерес да отидеш да ги видиш? Ами, не, преди да влезна в професионалната гимназия, нямах чак такъв голям интерес да обикалям и да видя забележителности, обаче като почнеш да обикаляш от едно място на друго и ти става интересно, защото всички имат различна история и ти е интересно, нали, да посетиш всяко едно място и пожелавам на всички, ако има тази възможност, колкото се може на повече места да посетят. Добре. Как се представяте живота си след 10 години? Аз може би си представям моя живот като преспала в семейството, като за начало. Защото за да имаш едно семейство е най-важно. За да продължиш своя род. След това, може би кариера, защото това е също много важно. Друго, живота ще разкаже какво е. По-конкретно как би обяснила точно това, което виждаш? Каква кариера, каква професия, какво семейство, къде си, в България ли си, в чужбина ли си, колко деца искаш да имаш? Аз много държа на това да остана в България и наистина не мисля да заминавам за чужбина, защото България е едно прекрасно кътче. В него можеш да посетиш изключително красиви места. Природата е невероятна. По принцип, как си представям кариерата си, може би наистина като учител, защото наистина това ми е мечтата. И да искам също да се занимавам доста упорито с музика. Мисля, че едното няма да попречи на другото по никакъв начин. А за семейството нищо не казва? С семейството мисля, че е хубаво да имаш добър мъж, с който да можеш да споделяш всичко, той да е разбран и в последствие да създадете едно дете, което да... Само едно? Може и няколко. Това съдбата го решава. И дете или деца, които да те радват в живота. Много интересно. Ти как се представяш своя живот след 10 години? Представям си моя живот. Щастлива омъжена. С няколко деца. Поне 2. С една добра кариера. И добро развитие. Каква кариера? Към кое се насочваш? Ами, все още не съм се насочила. Точно към какво искам да се занимавам. Просто си представяш един живот, в който си преспяла. Да. Имаш едно голямо хубаво семейство, но хора по себе си. Точно това е, което всеки един човек би искал от своя живот да постигне. Радостина ти? Аз се представям, Ще ли ще ставаш многодетна майка? омъжена. По принцип нещата ми е да имам 2 деца, момче и момиче. Но каквото стане, нали, за напред никой нищо не може да каже. И представям се като вече завършила висшето си образование и започнала
с кариера, която може би ще да имам собствена туристическа агенция и да предлагам екскурзии не само на българи, и на чужденци. И да има по-голяма посещаемост на страната. Това естествено не може да стане само от една туристическа агенция, нали? Но ще се опитам да направя каквото мога. А след като завършите висшите си образование, бихте ли се върнали в Казано да продължите живота си тук или бихте останали в някой по-голям град, където може да се реализирате? Или направо за чужбина? Аз лично бих искала да се върна в Казанлък, защото само тук се чувствам най-добре, тук се чувствам като в къщи, както се казва, нали? И бих се върнала в Казанлък. Искам да се върна в Казанлък и се надявам нещата да се оправят за напред и да има шанс за реализация дори в Казанлък. Аз определено бих се радвала, ако мога да се реализирам тук, защото нашия град има нужда точно от това, от една голяма реализация и поради факта, че много млади хора го напускат и няма този шанс да бъде реализиран. Така че бих била много щастлива, ако успея да се реализирам тук. И да остана тук. Да. Родният ми град според мен е едно невероятно място, което не бива да се забравя по никакъв начин. Дори да заминеш да учиш някъде другаде, естествено трябва да се върнеш тук. Тук е наистина пълната красота. Все пак градът на розите, той е известен с това не е само тук, а и извън България. Просто родният ми град е истинско райско кътче. За какво сте мечтали, когато сте били малки? Обаче наистина не мечтате. Мечтата на всяко дете е да стане балерина или да стане певица. Аз наистина исках да стана певица. От начало и мечтата ми се изпълни, мога да го твърдя, защото от това, което съм постигнала до момента, наистина съм много доволна от себе си. С това мога да се похваля. Няколко пъти спомена така, че пееш и за гласа си, после ще те помолим да ни попееш малко. Добре. Аз исках да стана като Магдалена Санчес. Тя ми беше идола, който и концерти. Даже имам снимка с нея и даже вкъщи много така се забавлявах, слагах топчетата на майка ми, взимах там нещо като микрофон и си пях. И така това ми е било мечтата. За Юстина ти? На мен мечтата ми като малка беше да стана актриса, но след време се запалих, нали, в ранна възраст се запалих с спорта и ми стана едно от главните водещи в живота ми. И си обичам спорта и искам да продължа да тренирам и да се състезавам и така. А за какво мечтаете сега, като вече по-пораснали? Да стане сърце. Това въпрос не дори коментирахме вече. Да. Да. Или ще това запита само как се вижда след 10 години? Не, преди това И с какво мислите да се занимавате и какво са целите ви, обаче мечтата е нещо съвсем друго. Мечтата, например, да летиш. Това не е цел. Според мен. това ще го изрежем, нали? Добре, аз мога да говоря. Аз също мога. Аз мога. Да, мисля, че мога. Пробвай. Мечтата ми е да съм харесвана от другите. Защото това не е най-важното, да се харесвам от всички определено, но да си почитам от другите като една личност, една самостоятелна личност, това е наистина хубаво е. Просто е запомнящо. Да се запомним от другите. Това е важно. Искаш да останеш в историята. Може би Някакъв да. начин. Да. Данила, ти за какво мечтаеш? Мога да кажа, че моите мечти са моите цели. Бих искала да отида на много места, да пътувам,
да се кача на кораб, също така и да бъда един човек, който е добър, който всички смятат За добър. който не оставя лоши впечатления. Това е общо взето, това са моите мечти и цели. Между другото, според мен един човек, ако не оставя лошо впечатление, не е направящо в живота. Защо? Всеки, който изправя коментира с най-лошо. Да, едно е да се коментира, но да, то няма как да няма лоши коментари, но за хората, които искам и които уважавам, това е най-важно за мен. Да остана с добро впечатление. Нали знаете, че ако някой от вас печели, ти ако спечелиш, ще има много лоши коментари. Определено. И така няма как да се измъкнеш. Искаш или не искаш, ние всички ще оставиш добро впечатление. Да, но не трябва да се обръща толкова внимание на това. Важни са критиките от хората, от които наистина биха ми помогнали чрез тези критики. Да променя нали, това, което не е добро. Така. А останалото просто всеки си има лични Правци, истините. Аз също мечтая, може би, да обиколя света колкото се може повече държави, защото само един живот живеем и само една такава възможност само през живота си имаме една такава възможност да обиколим и да видим колкото се може повече места и повече държави, с повече култури да се запознаем. И така. В коя държава най-много искаш да отидеш? И коя култура ти е най-интересна? Ами, най-много бих искала да отида, може би в Африка, защото изключително много обичам животните и бих я посетила само заради сафаритата, да развивам животните. За културата, може би всяка една страна си е интересна с нейната различна култура. И може би всяка една ще изненадва с нещо ново. Данила ти, коя страна би искала да посетиш и защо? На мен лично най-много ми харесва Испания. Езика им е много интересен, културата също. И както всяка една държава имат много какво да покажат, аз искам точно това да видя. Точно това ми е интересно. Аз съм посещавала вече една държава, посещавала съм Турция. Доста интересна държава, с доста интересна култура. И кухня. И кухня, да, определено. Там съм ходила на турне, но за мен, въпреки че посетих тази страна, продължавам да мисля, че България трябва да остане най-посещавана. Защото тук можеш да посетиш страшно много места, като Крушунски водопади, Дяволското гърло, пещерата и още безброй места, които сякаш ако не си ги посетила, аз също имам неща някой да посетя, защото още не съм, но мисля да го реализирам. Ако не си го посетил, ти просто не си истински българин. Сама не си живея в България. Може би да. Може би наистина всеки един трябва да открие мястото, което го радва, той в България със сигурност. Сигурност има такова място. А вие, момичета, какво смятате по темата за България и българската култура? Ами аз имах възможността да посетя Кипър. Бяхме там на практика от училище и те така много интересно, че нали, още като пристигнахме в хотела, нали, ни обясняваха за хотела и за уникалната плажна ивица, която за нашия български стандарт беше малко така, нали, в смисъл много малка плажна ивица. Имаха може би около 5-6 метра беше с пясъка и всичко друго с камъни. И те така се хвалиха нали, с техния плаж. И аз им препоръчах да дойдат в България и да видят за какво става въпрос нали, за плажна ивица. И Според теб нашето Черноморие за препоръчване ли? сега с тези строежи толкова много
Не, но наистина, ако, ако успеят да съхранят плажовете, може би да стане за препоръчване, защото наистина имаме уникални плажове и всичко, от всичко по-малко има в България. Даниела, ще искам нещо по тази тема. Аз също съм излизала извън България, била съм в Германия. Запознах се горе-долу с тяхната култура, но все пак ми липсваше много в България. Липсваше ми всичко, което има тук, защото това го няма никъде другаде. Самата природа, самите местности. Това е много ценно за нас. Ние сме длъжни да го ценим и да не го пропиляваме, да се вглеждаме в него, да не го имаме за даденост. Както примерно била съм на доста места тук в България, като примерно Царевец, Асеновата крепост, Дяволския мост, Крушунските водопади, Седемтеревски езера. Тук в Казанлък имаме адски много култура и история и ценности, които въобще не са за пренебрегване. И бих се радвала, ако има повече туристи, които успеят да ги видят. Защото мисля, че това ще е един много добър спомен. А що имаме толкова богата култура, туризъм, история, защо сме това положение според вас в България и другите държави са по-предпочитана дестинация за туристи? В България в последните няколко години стана така по-известна. Може би още не е много известна на повечето държави. Няма голямо предлагане на екскурзии в България от другите страни. Това трябва да се промени, но според мен това не зависи само от управниците на държавата. Зависи от абсолютно всички в България. Зависи ние как се отнасяме към страната и дали и помагаме или и вредим. Не можем да обвиняваме само управници, при положение, че не живеят те само в България. Всеки трябва да се огледа и да помисли какво може да направи и какво иска, какво не трябва да пречи. Какъв е проблемът в България? Не мога да дам точен конкретен отговор, но подкрепям Радостина точно с това, че не трябва да обвиняваме само управниците. Самите хора, които живеем в България, трябва да сме по-предразположени към туристи, да ги стимулираме да опознавате нашата култура. Според мен точно на това сме на това ниво, което в другите държави, както отскоро вече има от тук обмен на ученици и така нататък. Това е много добро. И мисля, че малко ще настигнем нивото на другите държави. Има развитие. Може би ако нацията ни, нашия народ, прославя повече местата, красивите места в страната ни, може би по този начин другите също ще се замислят върху нашата култура, която е изключителна и това, че някои други култури са по-известни, прави страната ни по-запустяла. Може би тя също е на ниво, но по-късно съм с надеждата, че ще се реализира и тя като една много успешна държава. Как бихте прославили нашата държава и нашия град, когато отидете в Япония, ако спечелите? Може би първо ще представим нашите танци, нашите народни песни, фолклора ни е изключителен. След това, може би, розата като един символ на града. И може би можем да похвалим и, както казах, да прославим райските ни пътища. Даниела? Ако на мен се отдаде честа да отида в Япония и да стана царица Роза, бих прославила така нашата държава точно с тези традиции, обичаи и ценности, които имаме. Но
Бих ги запознала с нашата култура. Ще се опитам да им покажа това, което имаме. И по този начин да ги вдъхновя да дойдат и сами да опознаят нашата държава. Точно тези традиции, точно тези обичаи, дори нашия фолклор, който е просто неописуем, е много и трябва да се види. Достина, какво е твоето мнение? Аз също бих им показвала част от нашата култура. Бих им разказала така, че някои неща да останат с загадка, за да може самите тях да им е интересно и да имат интерес, да се кажат, нали, трябва да отидем, нали, да видим наистина дали е така и наистина да ги мотивираме, по някакъв начин, наистина да идват все повече и повече в България. Сега, ако може всяка една от вас да каже своите пожелания към казанлъчани, към община Казанлък. Моето пожелание към казанлъчаните е да са по-усмихнати, защото усмивката е едно нещо, което виждат останалите и което ги радва. Това е най-важното нещо според мен. Те да са жизнерадостни. Моето пожелание към жителите на град Казанлък е да бъдат по-добри един към друг. Да няма неразбирателство, да бъдем по-задружни, защото точно това задружие ще ни направи по-силни. Моето послание към град Казанлък е никога не спират да се усмихват, винаги да бъдат щастливи, да не забравят за своите традиции, да не забравят своята култура и да гледат все напред и все нагоре и никога назад. Благодаря. Благодаря ти обещах. Сега е време да ни изпееш нещо. Днес на репетицията едно момиче мисля, че си пожела Данова мама да изпева. Така ли? Не знам, но може би за клипа ще чуят. Данова мама дома Направо много хубаво пееш. Да, Браво, аз изобщо не подозирах, че ще пееш толкова хубаво. Ти също се занимава с народно пеене. Да. Искаш ли да ни изпееш нещо? Ама не искаме. Снощи вечеряде на Санта Санова, на Санта Санова, да седиш до мен, да седиш до мене. С бял чомбер покрита, кротко ма погледна, кротко ма погледна, с твоите черни очи. Браво. Много е хубаво, че все пак има млади хора, които да разпространяват българската музика.
Ако искаш, че ни изпей нещо. Няма смисъл. Ще щупим тук всичко. Добре, момичета, много ви благодаря за всичко. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте отново с нас. Очаквайте още интересни епизоди с още от кандидатките за Царица Роза 2014. Благодаря ви. Довиждане. Ти за напред с какво смяташ да се занимаваш? Интересувам се от музика главно и във всеки един цикъл. Искаш да останеш в историята? Може би Някакъв да. начин. Да. Вяра ти? Вярно. Е, ще го тренинг. Ако успеят да съхранят плажовете, може би да стане за препоръчване, защото наистина имаме уникални плажове и от всичко по-малко имам в България.